Двама полицаи седат на пост, скучаят едно село, няма движение. Един е предложил на другия да играят на гатанки. Той бил по-глупав. Един вика, мани тия гатанки, какво ме занимаваш с тях? Аре бе, човек, моля ти се, какво ще правиме без това скука? Той склонил, вика, давай, казвай. Казвам, аз ще слушай сега внимателно. Ни прозорец, ни вратица, пълна къща с дечица. Що е това? Това, бе, какви са тия глупости, какво ме занимаваш, когато тази гатанка няма такова нещо? Той казал, що бе, това е краставица. И как така краставица? Ми е така, обелката няма прозорец, ни вратица, вътре семките са децата. Вика, добре. И отиват си после в районното, той е глупав да се покаже пред шефа, че е научил нещо ново. Вика, шефе, те питаме една гатанка, бе. Това вика и кажи. Ни прозорец, ни вратица, тъпкан гъс с краставица. Вика, каква е тази простотия, бе, човек? Абе, и аз викам на Петров, че е простотия, а той вика, гатанка било това.